Да Бум е българин. Сега ще разкажа за това. А вие се абонирайте за канала ми с за да не пропускате никакви известия. Да започваме. Ето, давам ви пример за видео, че все пак фук Бум е, е, е българин. Ето, тук има една песен, която се казва Големия пушък. какво казва Големия пушък? Това е на български язик. Има и следващото видео, което аз ще ви го покажа. И тук има и още едно видео, което се казва Скъпи, къде беше. И това е доказателство, че Бум е българин. И точно не е сигурно, дали Бум е точно българин, защото той може само да е с български корени. Защото му хората казват, че майка му е българка. И аз така също мисля. А сега... И напишете своето мнение в коментарите. Сега чао и до нови срещи!